Това е Иво, без диска супергерой. Вие и аз имаме гаджетата и майките си на бързо избиране. Иво има дежурния в общината. Ако види нещо важно, Иво звъни, пише, поства, стримва. Та спокойно, котенца в беда. Иво е на линия. Вдъхновени от Иво създадохме плановете резерв. С тях всеки път, когато изчерпате включените си минути или мегабайти, получавате допълнителни минути или мегабайти от вашия резерв, без допълнително заплащане.